Така, пускаме запис, така че всички, които сте днес тук имате желание, ще получите запис на този вебинар, както и PDF на информацията, с която сме подготвили за вас, заедно с Яна, заедно с нашия опит и проучвания, но и разбира се, основно от така сериозния НУН естетик институт Спокойно и лаборатория, мога да нареча, с няколко световни патента. И така, да стартираме. Естествено, то не иска. Първо, нека да ви поканиме. Започва нашия традиционно есенно турне, сме го казали. Покана за така чакани по-голяма част от вас семинари. Ще направим наистина една вълнуваща среща в малко по-различен формат. Ще направим една демонстрация. Ние с Яна се върнахме буквално преди броени месеци от обучение в институт Колин, партньор на Оскарите, така че ще има удоволствието да ви разкриеме тайните на звездите, звездните терапии и продукти, с които те се подготвят за червения килим. И разбира се, във втората част от 10 часа ще започнем с ProfiDerm Beauty Expert. Също така с нас ще бъде и научния ни потенциал на нашата лаборатория. Ще говорим за епигенетика, за нови молекули в естетичната практика. Ние като малка независима лаборатория, без да имаме претенциите да бъдем огромен завод, сме ви представили наистина много нови молекули и активни съставки, които в следващите 5 години ще чуваме и в фармацията, и в козметологията. И така, чакаме ви във Варна 28 септември от 10 часа в Golden Tulip. Същата програма, но в Бургас на следващия ден, 29 септември, в Гранд Хотел Приморец. Виждам, че има колеги от трите града. Пловдив, 30 септември, но не сме забравили и хората в София. Решихме да бъдем в нашата си семинарна зала, затова предоставяме 2 дати, освен 1-10 и 7-10, само с записване, защото все пак тя има някаква ограниченост на местата. Само не знам, Янче, хибриден ли го решихме или не, само присъствен ще бъде. Тези семинари няма да бъдат хибридни, ще бъдат... Само присъствен, за съжаление, няма как да правим запис. Така. Така че много ще се радвам да се видиме на живо. Миналата година отчетахме, че когато по-рано в септември ги правиме семинарите, с голямо удоволствие се видяхме, всички бяхме толкова цяло лято зажедняли за някаква информация, да се видим един с друг, да се вдъхновиме. Надявам се наистина да ме вдъхновиме. Днес ще бъде 40-минутен семинар, разширен на тази тема за розацея и купероза, но и допълнен с възможност в първата част за клиенти, които са нови, и мастер-клас след обедната част, 21 октомври, 10 месец. Така че ще имаме хибриден, ще бъде пък той, но тези, които пуснахме от турнето Пловдив, Варна и София, само присъствени, с една минимална такса от 20 лева, за да сме сигурни, че наистина, тъй като се получава много пъти, местата свършват. Миналата година в Пловдив не можаха да влезат повече от 20 човека в залата, за което просто нямаше възможност. Голяма част не се записаха, други дойдоха без да се записали, така че ни извините. Това е причината да имаме някаква такса, но пък ще имаме хубаво хапване. Нали? Няма да се оставиме. Говоря за Варна и Бургас и София и Пловдив, както винаги, с 2 по-богати кафе паузи, с време да се видиме и в паузите, за което сме зажадняли. И така, октомври, разширена тематика на розацея, купероза, хибриден семинар и не само това, ще направим един по-широк, почти целодневен курс за работа с терапиите, продуктите на НУН Аестетик. Разбира се, в същия месец, няколко дни по-късно, на 28 октомври, понеделник, само онлайн, но разбира се, който реши, заповядайте, отворени са вратите. Винаги сте добре дошли в нашия вече ремонтиран офис. Достъпът до него е окей. За тези, които са от София, имаше ремонти.
на улици, продължават някои, разбира се, но не на улиците. Alex Cosmetics, билков пилинг, варианти за пилинг, който е лекия, но и дълбокия. Ще направим на живо демонстрация. Така че да бъдете спокойни за този метод. И последното, мисля, като покани, но не последни, очакваме Холгър Хофман. Това е световният шампион по перманентен грим и микроперфорации. Той написа и няколко книги и е един от пионерите и лидерите в изучаването на различни технологии по отношение на микроперфорациите, каквито са и козметичните неинвазивни мезотерапии. Така че го очакваме в София, което ще си е едно събитие. Октомври 2024 година. Много нови продукти, нови техники, нови различни начини за работа в областта на микроперфорацията от световно ниво. 18 ноември в хотел Астория ще бъде национално събитие, ако така мога да кажа. Той е звезда в Германия и в Австрия, и не само в Европа. Канен и очакван гост, включително в Съединените американски щати. Наистина той е и жури, и световно признат експерт. И така, Гранд Хотел История за работещи и за нови клиенти ще се постараем да има програма. На следващия ден обаче, само с записване, ще имате възможност, както се казва, да ни държи ръката един всепризнат експерт. Мастер-клас на 19 с така най-новите техники, а на 20 пък ще има на GoldenEye перманентен грим, но за това, както знаете, фирмата на Ани Желева, свържете се с нея за тези, които имат интерес. Тези два мастер-класа на 19 ще бъде в нашата зала, но на 18 ще бъде в Астория. Очакваме ви с огромно нетърпение. Това е нашата есенна програма и нека сега да отидем към нашата тема розацея, методи за лечение. Ще кажем няколко думи за основното ДНК-то на компанията, кое прави различно и защо да избереме и какво предимство ни дава работата с Нун. Ели, една чаша вода ще ми сипиш ли, извинявай. И така, въведение класификация, нова класификация с най-съвременните и най-модерни класифициращи методи, т.е. последни такива публикации, тъй като е базирано на научни такива. Разбира се, епидемиология, малко от патофизиологията, методи за третиране на розацея, ще се спреме всички възможни. И разбира се, някой каза си от практиката, която Яна ще нас запознае и не само с това. И така, нека да се върнем на DermShield. Това е едно откритие, един световен патент, който дава възможност да работим с много високи концентрации. Недостижими до сега. И сега, Института Нун Естетик е млада компания. От 2017-2018 година, базирани на последни проучвания, разработват специална технология и патент, който им дава възможност да се произвеждат професионални продукти, именно с тази патентована технология. Тя позволява, ще видим след малко механизма какъв е точно, употребата на наистина непостижимо до сега високи концентрации на активни съставки, като например за домашно приложение азелинова киселина 25%, в комбинация с млечна, с салицилова, всяка вечер или 2 пъти дневно, което е абсолютно, аз не съм го срещала, ако някой от вас го е срещнал, някъде другаде в някоя друга компания, които ни дават тази възможност да комбинираме всичко това и особено при тежки случаи и при даже някой би казала много трудни за лечение случаи, това води до бързи резултати. Но пък технологията DermShield ни дава възможност да работим с тези високи концентрации сигурно, без нежелани странични реакции
на кожата, което е ключовото и е ДНК-то и е причина защо да избереме тези продукти или терапии и да работиме да ги въведеме към нашите практики. А не пречи, разбира се, комбинира се с различните инвазивни или неинвазивни, различни естетични, лекарски, долекарски практики, както и нашите козметични практики. Но нека да кажа няколко думи какво представлява Derm Shield. На първо място разбрахте една от разшифровките – високи концентрации без иритации. High concentration, no irritation. Това е, така да се каже, международното лого. Така, защо ни е необходимо да имаме такъв патент и в крайна сметка защо ни е необходимо да имаме точно да кажем високи концентрации? Дали ще бъде азелин 25%, дали ще бъде пировикова киселина в 40%, не винаги процентите след малко ще видим, ни дават ориентация за силата и най-вече за терапевтичния ефект. От тук насетне искам да кажа, че от ключово значение, разбира се, комбинация вещество, проценти, pH активност, т.е. въздействието върху pH-то или водородния индекс ни оказват доколко е активна и доколко е концентрирана киселината. И от друга страна самия вид, самия произход. Но всяко едно вещество има минимална и максимална терапевтична доза. Тоест, аз съм виждала примерно азелини, които са по 3-4% вкарани, защото да, има и се говори в научния, дерматологичен и медицински свят за ползите, които имаме, например, от азелина. Само, че той приложен 3% има абсолютно клинично доказано от няколко независими лаборатории, че е много добро веществото, само, че трябва да се прилага ежедневно, в някои случаи до 2 пъти дневно, но в концентрации, забележете, над 19%. Само, че над 19% вече, разбира се, може да се очаква, особено при всекидневно приложение или особено за кожи такива, за които ще говорим, които имат възпалителни розацейни проблеми. Розацеята възпалително заболяване бяха трудно приложими. Така че това е много важно. Колеги, аз знам, че всеки един от вас тук днес приветствам и тези, които се включиха току-що. Радвам се да бъдем заедно. Приготвили сме интересна есенна програма. Хубаво е тези неща да намираме време или да си ги слагаме тези опорни точки, за да запознаеме нашите клиенти. Защото аз лично не съм си губила времето, но съм отделяла от своето време да обясна на конкретен младеж или проблем, или в анти-ейдж сегмента, или в хиперпигментацията, какви са ползите на зелина, точно този витамин С, той че е стабилизиран, той че е в максимална форма, но той после вижда нашите цени, които разбира се са за продукти, които са, забележете, високи концентрации, максимални терапевтични дози, нетоксични. Така че сега след малко ще видите продукти, които са възможни за бремени, които също е нещо, което е прецедент в световната дерматология. Съвсем спокойно мога да го кажа. Но разбира се, ще включа микрофоните на всеки, който каже, че има подобен продукт, така че тук говорим за една много висока класа. Споделете, нека да ги споделяме правилно на клиенти си, защото ако говорим само азелин, естествено в този ценови сегмент за това качество, тази безвредност и висока ефективност, и ако отиде в аптеката и види, че за 10 лева има някакво азелинов продукт, както аз съм засичала измиван гел. Там пък вече не го коментирам, защото е все едно да сложиш лъжичка кафе в един огромен варел, да черпа всички гости сега на семинарите в Пловдив и да си мислиме, че сме пили кафе. Ефект нула. Така че да, понякога не ни остава време, но винаги съм казвала в началото, докато подготвяме клиента, докато си тръгва, докато е в фазата за подготовка и прочистване, бихме могли, ако решиме, че знаеме, че точно тази комбинация от вещества ще дадат бърз ефект и резултат, да споделиме тази информация. Така, Derm Shield. Как и какъв е механизма на неговото въздействие? Преди всичко, иновативна технология, както казахме, предотвратява последствия, реакции на кожата, като намалява неврогенните възпаления
Ще ги видим след малко точно как, което отново като резюме ни позволява използване на високи концентрации без много често срещаните странични ефекти, които могат да бъдат дразнение, парене, еритеми, т.е. зачервяване, оттоци и много други съпъсващи неприятни усещания. Както в продуктите за домашна употреба, така и в портфолиото от киселини с pH под 1, забележете, но спокойно може да ги прилагаме и в нашата естетична практика за хора с опит, за хора с сърце и с желание да вземат максималното и да го дадат, да го въведат в практиката и да дадем на нашите пациенти. Впечатляващи резултати, не само при розацея, за която ще говорим, неродерматити, себорея, акне, хиперпигментации, разбира се, съвместими и с другите нашите технологии, медицински, лазери, за което също след малко ще дадем информация. И така, резюме, проблемът, за да имаме терапевтичен ефект, трябва да имаме мощен терапевтичен продукт. Така че максимализирането на способностите на терапевтичните козметични продукти, като алфа-хидрокиси, бета-хидрокиси, кремове, т.е. високи концентрации, са измерими с ниско pH. Само че в проблемът при компаниите, които са запознати и знаят, че за да има терапевтичен ефект, трябва да има максимална доза. Как се справят те с страничните ефекти? Как се справя с дразнението? Намалява се концентрацията на киселината и затова аз винаги съм казвала, че 30% алфа-хидрокиси, например, ако не е изписано и не знаеме точното му pH на продукта, общо взето то може да варира от 3,5-4, което си е едно доста меко въздействие, до под 2. Вече с силата на химичен, pH химичен активен пилинг. Когато говорим за химичен пилинг, той съм измерим или активността му с неговата въздействие върху pH-то на кожата. И така, това се постига в технологичен аспект, като се добавят буферите към разтворите. По този начин се повишава pH-то или се получава редукция на киселината. Освен това, пак тук искам да кажа, 30% pH са измерим, т.е. илюстрирам как процентите, изписвани често, не винаги могат да ме ориентират за силата, за ефекта, за терапевтичния ефект, който може да очакваме в нашата практика, било в кабината или у дома. Например, 20% химичен пилинг с пировикова киселина, какъвто нонимът, един от моите любими професионални терапии и продукти, и рядко срещан, с много голямо портфолио, на 21.10. в разширения формат ще говорим за него и ще направим демонстрации. Този 20% съотносим към 30% АХ може да е от 3 до 6 пъти по-ефективен, по-силен и с 10 пъти по-голям терапевтичен ефект. Така че в различните групи химични киселини и пилинзи, процентите не винаги могат да говорят за сила и терапевтичен ефект. Така, набързо, без да бъда досадна, DermShield как работи. Ще бъда кратка, защото се унесах малко повече в другата част. Аз ще го резюмирам. Всъщност, ние имаме различни рецептори. До сега бяха дефинирани, говоря до преди 2018 година, два вида рецептори, говорим рецептори за кожната повърхност, точно ясно дефинирани и наименовани. В момента говориме и още два са открити, но към момента говориме NOCC рецептори, тук колбичките, където виждате на екраните, това са NOCC рецептори названи. Това е групата, която е отговорна да сигнализира
за химично дразнение на кожата. Например, за топлина и студ имаме друга група кожни рецептори, за механичните дразнения, т.е. имаме различни групи и за нас е много важно. Механично дразнение може да бъде масажа, може да бъде екстракцията, различните пилинг и други такива подобни механични. И когато съберете на едно место продукти и терапии, които са с затопляне, химично дразнение, механично дразнение, нали, тук вече може доста да разсъждаваме. Какви опасности може да крие една кожа, от която примерно в този момент не е давала индикации за реактивност. Си представяме някакъв химичен дразнител, тези рецептори подават сигнал и се развива една каскадна реакция с хистамин, разбира се, тези рецептори предават, това са сигналните молекули, цитокините, верижна реакция, каскадна по-скоро, мозъка започва да произвежда и дава, има дразнение, има проблем, дава се сигнал, започва производство на хистамин, като при всяка една и включително алергична реакция. Този хистамин дразни съдовете, те се разширяват, затова виждаме зачервяване. При по-силно дразнение има извлек на кръвна плазма и започва еритем или отток. Така, какво прави Derm-Shield? Прекъсва тези връзки, да кажем, че емлата работи в прекъсване на сетивността и активността на рецепторите, които са отговорни да зададат програмата и да задействат, което без значение какъв е дразнителя, механизма един и същи, отговор на кожата е един и същ, имаме неврогенно възпаление, което може да протече по много различни начини, което сме виждали. И така, вазодилитацията е всъщност това хистаминово дразнение върху стените на васкуларните на съдовете. Ако има някакви въпроси, няма проблем да напишете в групата, да повторя нещо. Така старая се да повтарям и да говоря по възможност по-малко, което не винаги ми се отдава. И така, какво ни дава използването на това откритие, Derm-Shield, който всъщност прекъсва предаването на сигнала вследствие на това дразнение, намалява се интензитета на електрическите импулси в това влакно, за да не протича реакцията. По този начин може избирателно на определени зони пък да потискаме евентуално елементите от неврогенното възпаление, като парене, сърбеж, еритем, например. Виждам, че има в чата въпроси. Така. Awesome new message. Derm-Shield блокира временно рецепторите. Да, точно така. По какъв начин се прекъсва тази връзка? Временно се блокира рецептора. Но това е временно. Аз затова започнах да казвам, подобно на емлата. С тази разлика, че емлата като по-стара технология трябва 20-30 минути, тя не винаги е в състояние да прекъсне рецепторите, защото самите рецептори са в малко по-голяма дълбочина и когато е кремообразно и кожата е така с добре изградена, да кажем, хидролипидна мантия и защита, трябва и малко повече време да се абсорбира и този процес да бъде временно прекъснат. Това не само, че не води до никакви рискове, тъй като са направени клинични изследвания, които и ще видите, но и в никакъв случай не намалява активността на продуктите, за което Яна след малко ще ни каже. Тоест, имаме потискане на еритема и на оттока чрез прекъсване на предаването на сигналите, задействани чрез молекули следствие на повърхностния кожен дразнител. Дали сме го така? По какъв начин се прекъсва тази връзка? Мисля, че ако остане време, днес ще коментираме по-подробно. Виждам, че така, за жалост, онколозите официално не коментират козметика. Не мога да разбера какво пише тук.
така подходящи ли са Аз отговорите? чета въпросите в чата и отговарям. Половината неща, които виждаш, са писани от мен. Когато остане време накрая, ако остане, аз ще ти сигнализирам и ще отговориме на част от тези въпроси. Благодаря, Яноче. Неземна си. Да, аз много се радвам, когато има въпроси. Това означава, че да, има интерес. Аз също така искам да кажа, че тази козметика, ние сме едни от първите въобще в света дистрибутори и мога съвсем спокойно и да кажа, че Яна беше първата, която така и задействаха рецепторите и веднага задейства системата. Още от първото ни виждане ние видяхме, разбрахме и в последствие се запознахме и дадахме възможност. Защо го казвам? От 2018 година до сега ние имаме изключителни доказани резултати, изключителен и световен имидж. И другото, което искам да кажа, че в Съединените американски щати козметиката е напълно одобрена от FDA, една от регулаторните комисии, които са там, така че в момента мога да кажа в световен мащаб това е водещата марка. Включително и Съединените американски щати, включително и в Европа. Ние и в България много ще се радвам, виждам тук, че има хора, които работиме вече повече от 5 години ли са, Яна, от 2018. Да, така че по-скоро до сега не сме, аз лично не съм попадала на нещо, което може да са били нетърпеливи за по-кратък период и да са усъмнявали някои в резултатите в рамките на първата една или две седмици, но в 99% от случаите ние имаме много бързи, много ефективни, много безболезнени и доказани в българската практика и на лекари и дерматолози. Знаете, че клиника Билис има също доктор Джак, работят с тези продукти, доктор Коева, не мога да в момента всичките лекари да ги изброя. Това, разбира се, ни дава възможност и ние в нашата практика да имаме много добри резултати. И така, мисля, че за Derm Shield говорихме много добре. Ето тук по-разширено обяснение за това как става това прекъсване, т.е. временно потискане на невротрансмисерите, клетчиците, които предават сигналите, и невропептидите, като възпалителни медиатори, освен цитокините, като сигнални молекули. Така че наистина доказано клинично, за това Яна сега ще ни каже за малко повече от независим медицински журнал, доказано клинично, не го казва Лина, Лидера или Яна, каква е ефективността и безопасността на Derm Shield в комбинация с пилинг, в случая е изследване за най-често използвания пилинг с гликолова киселина в двойно сляпо контролирано проучване на разделено лице. Яна, ти си. Това, което ти току-що каза, двойно сляпо контролирано проучване на разделено лице, какво точно значи, защото е малко объркващо. Това означава, че на половината лице, което се нарича контролна половина, е нанесена гликолова киселина в концентрация от 50%, а на другата половина е нанесена същата тази киселина, но с добавен дермшил. Това, което днес ще представим съвсем накратко, е едно проучване, клинична разработка, която е публикувана в журнал медицински. Този тук в дясно. Всичко това може да бъде проучено. Моля да продължим с слайда. Като всъщност тук целта е да се оцени дали действа и как действа DermShield, но също така дали по някакъв начин той променя ефективността на продукта. Естествено, резултатите доказват, че действително на половината, която е с DermShield, възстановяването е много по-бързо, а неврогенното възпаление е значително по-малко. Също така за възстановяването, което казах, е много важно, че по-бързо се възстановява кожата, но също така е доказано и че ефективността на терапията не е повлияна по никакъв начин. Тоест повишаваме безопасността, без по този начин да правиме някакъв компромис с ефективността на продукта, което всъщност прави марката на Aesthetic толкова различна от всички останали.
Това, което виждате на първата картинка е преди самата процедура. Виждате, че двете половини на лицето са в относително еднакво състояние. 3 минути след пилинга на едната половина, както и виждате на брадичката, по бузките, вече се завиждат едни малко по-тъмни, тъмно-червени петънца. Това е стартиралото неврогенно възпаление, което на 15-та минута след пилинга вече е доста осезаемо, по-голямо, отколкото в случая на вашите екрани дясната половина на лицето, където виждате, че да, имаме леко повишение на неврогенното възпаление, но нищо общо с контролната зона, в която нямаме нанесен дермшилд. На следващите снимки За секунда, пак можем да видим. Янче, само за секунда да обобщиме. Едната страна, която е по-зачервената, е продукт без дермшилд, а от другата страна, където да, има леко вече започнало е някакво дразнение, в подкрепа на това, че е напълно и безвреден, тъй като не приспива, нали, напълно, едната половина е с продукт с киселина без дермшилд и сравняваме с другата половина със същия продукт, но с дермшилд. Нали така? Тоест, Само да единствената разлика между двете половини е дермшилд. Ето тук вече съвсем осезаемо се вижда коя е половината без дермшилд вляво на вашите екрани. Доста по-зачервено е лицето. Съвсем ясно се вижда точно къде е било разделено, ако погледнем челото и носа. Може ли на следващата? Това е 30 минутки след пилинга. 2 часа след пилинга виждаме, че половината с дермшилд е почти изцяло възстановена и в първоначалното си състояние. Даже има някои места, където кожата е по-спокойна, отколкото преди пилинга, докато в ляво на вашите екрани частта, половината без дермшилд, все още не се е възстановила и неврогенното възпаление е значително. Това е 2 часа след пилинга и последно виждаме вече 8 дни след пилинга кожата е напълно възстановена. Да? Нека да допълним, че това не е изследване правено в стаите на Non Aesthetics, нали така? Не, това е проучване, направено от външен експерт, поръчано от И Non-Aesthetics, разбира се, публикувано в един но от направено от външен експерт в дерматологична клиника в Израел и резултатите са били достатъчно впечатлявани, че да намери това проучване място сред публикациите в този медицински журнал. да, един от така да кажем, високо котираните Този е научни. основно за естетична дерматология. И така, ще разгледаме сега какви са основните определения, симптоми, тригери или катализатори на розацеята. Ще започнем с самото определение. За съжаление, това е доживотно възпалително заболяване на пилосевициалните единици. Засяга както външния вид, така и текстурата на кожата. Няма лечение, все още установено, ефективно, доказано медицинско лечение, но въпреки това признаците и симптомите могат да бъдат доста успешно контролирани, което ще разгледаме след малко. Преди да продължим с самите терапевтични методи, нека да разгледаме и да сравним, да направим една сравнителна съпоставка между куперозата и розацеята. И двете са доброкачествени, хронични и повтарящи се заболявания на кожата, линче слайда, като те се характеризират основно с зачервяване и в двата случая, но за разлика от куперозата, при която имаме зачервяване поради разширяване на капилярите, които розяват дермата, то при розацеята, освен такова разширяване на кръвоносните съдове, може да има и или възпалителни лезии с папули и пустоли, които наподобяват тези при акне. Затова и често казваме акне розацея. Това е вече, нали, по-тежка форма. Също така, куперозата е известна още, нали, наречена и телеангиектазия. Знаете, започнахме доста да говорим за тези състояния.
по време на мастер-класовете последните 2 години с BDR. А, Отново искам да ви поканя в хотел Астория. Наистина много дълго очаквано събитие с Холгер Хофман. Наистина нямаме търпение да се докоснем отново до такъв специалист като него. Както и вие постоянно се включвате на наши вебинари, така и ние постоянно се радваме, че имаме тази възможност да работиме с всички фирми, с които работиме, са много сериозни, постоянно правят обучение. Ние също постоянно се обучаваме и така а, се надяваме да успяваме да, да ви дадем най-новото в нашата област и най-интересното и най-ефективното, разбира се. И така, куперозата, известна още като телангектезия или пъекообразни вени, състояние, което се характеризира с видими малки разширени кръвоносни съдове или капиляри, които се намират по-близо до повърхността на кожата и по този начин, нали, ние виждаме това зачервяване. При розацеята, Да да, допълна, че при по-тъмни кожи, примерно като моята, някой, който има купероза, също така и защото когато и правите и пилинг или нещо, може да не видите реактивността, т.е. зачервяването. Това да го имате просто в предвид. По-тъмните, по-плътните кожи може да имат купероза, може и да направят някаква реактивност, само че понякога имайте предвид, че не се виждат. Не се вижда това зачервяване. В някои случаи. Извинявай, Ян. също така по отношение на чувствителността на кожата, искам отново да напомня, че НУН имат разработен въпросник в малко по-съкратен вариант в мобилното приложение. Тези от вас, които сте го свалили, може би сте забелязали, че вече на 70% може би е преведено на български. Продължавам във всяка свободна минута да превеждам, така че съвсем скоро ще е изцяло. Връщам се на розацеята, която освен това зачервяване и видими кръвоносни съдове, имаме в нередки случаи развитие и на лезии наподобяващи акне. Следващия слайд, моля. А, Също така, това са хронични заболявания. Дай нататък. Тук са основните определения. Основните симптоми, както казахме при куперозата, това са наличието на видимите кръвоносни съдове, докато при розацеята, отново казваме, е възможно, освен това зачервяване, то да бъде и по-интензивно, но да имаме и развитие на други симптоми, наподобяващи акне лезии. Нататък. Само да допълна да обърнете внимание на думата постоянна или перистриращо зачервяване. С една така наречена в дерматологията дефиниция, която не е тук от института, немигрираща дифузна еритема, т.е. с отток. Тя е постоянна. Т.е. обръщаме внимание как да направим разликата между куперозата и розацеята. И да, куперозата би могла да се развие в розацея, защото виждам, че тук може би ще има и Ще такива стане въпроси. въпрос, да, и за това след малко. Свързаните условия. Куперозата би могла да се счита като подтип или по-скоро като ранен стадий на розацеята, докато розацеята е по-сложно състояние. Има различни подтипове, след малко ще ги разгледаме, включително и еретемотеленгектична розацея, което идва от куперозата, която се характеризира с това зачервяване. Дай нататък. Основните причини при куперозата тя може да бъде причинена от различни фактори, включително излагане на слънце, генетика, фактори на околната среда. При розацеята причината не е точно известна, но включва комбинация от генетични фактори, както и съдови фактори. Знаем също така, че в някои, не в някои, в случай на розацея при определени изследвания се намира и бактериален растеж. След малко Лина ще говори малко повече за това, но трябва да го имаме предвид при третирането. Тригерите или катализатори, стимулатори, неща, които стартират тези състояния при куперозата, това може да бъде излагане на слънце, топлина, пикантни храни или алкохол, особено съдоразширяващ, докато при розацеята те могат да бъдат подобни, плюс стрес, определени козметични продукти, температурни промени.
Външният вид на кръвоносните съдове при куперозата са разширени капиляри и малки кръвоносни съдове. При розацеята това плюс по-широк набор от симптоми, включително, както споменахме, подобни на акне, лезии. Чувствителността на кожата при куперозата, може ли да върнеш, е завишена. Характеризираме се с видими кръвоносни съдове. При розацеята тя, освен че самата чувствителност на кожата почти винаги е значително повишена, но освен това имаме и усещане за парене, смадене и така един дискомфорт постоянен. Следващия слайд, моля. А, Казахме, дай нататък вече за акнелезите, тук почваме малко да се повтаряме, но наистина това са разликите, които можете да обърнете внимание. Само нещо пропуснах на предния слайд, моля. Доста бързо го минахме. Така, прогресията. Куперозата би могла да остане стабилна и да бъде контролирана, но също така може да прогресира до по-тежки форми на розацея, която от своя страна, за съжаление, също би могла да се задълбочи и да стигнем до по-изразени симптоми. Куперозата не засяга очите, доказано, докато розацеята има подтипочна розацея, при която имаме засягане на очите, причинява зачервяване, сухота и дразнене. Следващия слайд. Куперозата може да засегне хора от всякаква възраст, докато розацеята се наблюдава предимно, се диагностицира при възрастни след 30-40 години. Куперозата засяга еднакво мъже и жени, докато розацеята предимно жени, но засегнатите мъже обикновено развиват по-тежки форми на розацея. Лечението при купероза може да включва лазерна терапия за намаляване на видимите кръвоносни съдове, а при розацеята, тук където се включваме ние, разбира се, локални лекарства, козметични продукти, перорални антибиотици, споменахме бактериален растеж и промени в начина на живот, които са изключително важни, тъй като ще се върна до началото, където казахме, че това е доживотно състояние. Може ли следващия слайд? Аз искам да добавя, тъй като сме на темата с лечението, в нашата практика и при куперозни или розацейни кожи или клиенти, сме забелязали в нашата практика обикновените лед маски, които също имат доста силен и добър успокояващ ефект, включително след някакви раздразнения. Но тъй като разбрахме, че в основата на двата проблема и заболяване, разбира се, е съдовете, както и това, че е намалено ускоряването на образуването и делението на ендоделните клетки. Тоест това е съдово заболяване. Нали? Основата е съдовото заболяване. Естествено, възпаление, търсим успокояване, противовъзпалителни, но едни от последните проучвания отново една израелска компания, това е ръкохватката на апарата АГАС и това е магнитно-резонансна комбинирана технология, при която има клинично доказано въздействие за увеличаване на ускоряването и образуването на делението на ендоделните клетки на това, което образува и възстановява стените на капилярите. Това, както и при колагена, е постоянен процес, но много забавен. Едно такова деление един път месечно. При хора, които има купероза и розацея или съдови проблеми, говориме повърхности васкуларни, се установява, че те се делят на 3-4 месеца, например. Така че просто в секцията за третиране обръщам вашето внимание, че едни такива технологии, това е АГАС, машината, която имаме от 15 септември, имаме и апарати от Showroom, които може да закупите и с 50-70% за тези, които се интересуват, но трябва да дойдете на место да ги видите. Извинявай, Янче. Но понеже допълвам тематиката към продуктите, към лазерите, добавяме тази наистина рехабилитираща и която ще третира по някакъв начин не само симптоматиката, но и причинителя, в случая заздравяване, така да кажем като резюме, заздравяване на стените на съдовете. При някои случаи форми, разбира се, пак не казвам, че са панацея методите, но аз съм чекирала много добри резултати. Както и колегите, ще видя след малко дали има такива, които работят, много добри ефекти. Благодаря. Продължиш слайда.
При куперозата казваме, че тя е по-лека от напредналите форми на розацея, докато розацеята има различни подтипове и всеки от тях съответно различна тежест. Следващия слайд, моля. Ще разгледаме основните тригери или така наречени стимулатори, катализатори на розацеята. И това са топлите храни, пикантни храни, алкохол, особено съдоразширяващ, температура, забележете, не само гореща, но и студена, слънце и вятър, стрес, упражнения, интензивни тренировки се има предвид, някои лекарства, кръвно налягане и козметични продукти, които биха могли да дразнят кожата. Само да добавя 50 плюс категорията или 40 плюс в климакс, някои хормонални изменения също така биха могли да отключат или да направят по-видими тези съдови евентуално проблеми, като също така подтригери. Добре, благодаря, Янче. Страхотна си. Много бързо ще се спра на розацея класификация. Както обещах в началото, вече има нова такава, която е недискусионна и тя е предложена от екип. Това Шаршмит е Тереза, жена, но бързам да кажа, че в моите проучвания, които направих на този екип за класификацията, публикуван отново в един дерматологичен медицински журнал 2011 година. Участва българин и Българската академия на науките, казва се Стефанов. Дали съм го написала, Милан или Младен Стефанов. Така че 5 учени. Госпожа Тереза Шаршмит, това са учени от лаборатория в Германия, предлага следствие години проучвания, консенсусна публикация и схема за нова класификация на розацеята в 4-те форми, които виждате долу с тази абревиатура ATTR, или това е еритемно-териангитичната розацея, тук в първия модел, който виждате. Следващия етап, стадия или фаза, която пък са вече с по-изявени папулопустулозни, т.е. възпалителни единици и обривни такива от възпалителен характер. Фиматозната розацея или другото наименование на ринофарма, което по принцип засяга пък бели мъже. И бързам да кажа, тъй като в първата част говорих за образуване на нови кръвоносни съдове, забравих да кажа, че процеса за образуване на колагени се казва колагеназа, а за образуване на и подновяване и заздравяване на кръвоносните съдове се казва ангиогенеза. Нали? И така, риофема аз няма да се спирам подробно, защото на 21 ще ги разширим. Нали така, Янче? Нека по-добре да ви покажа снимки, така мисля, че ще се ориентираме много по-добре. Четвъртият тип, за който не говорих в началото, очна розацея, много рядък, аз не съм виждала, но фиматозната розацея сте виждали, това са обикновено изменения на меките тъкани и на тъканите на носа. Аз му казвам нос дядо Коледа, ама това си е мое определение, нали? Да не го бъркаме с световното такова. Така че да, в първата картинка може да видите защо се казва, споменах дифузна лицева еритема. Нали? Като пеперудени крила някъде казват червена пеперуда, той и свързано с друго заболяване да не се бърка. За носа, ето тук примерно на тази основа, другата снимка вече, освен това видимо зачервяване, имаме вече и възпалителен характер в различни фази, които също са степенувани. И така, нека да видим различните симптоми, еритемно-териангитичната или тази, която е свързана с съдово-еритемно видимо зачервяване, перистриращ или това е един проблем, който е свързан с постоянно зачервяване, също казахме го, че това е основната разлика, тъй като при куперозата, че може да има имиграция и тя по-скоро не е мигриращо зачервяване, в някои случаи
дадена част реагира повече, е видима повече от другата, но така или иначе имаме вече съдова чувствителност, нали? Да не го бъркаме. Следващото състояние, това е розацеята, която е с перистриращ, означава постоянно дифузно възпаление, много силна чувствителност на кожата, много силно изявена. Папулопустулозната вече следващата фаза или подтип, при която имаме и възпалителни единици. Фиматозната пък е концентриран обикновено в носа, но не само, разбира се, може и някъде при ушите. Всъщност това се получава изменение на тъканите, според мен, това тук вече добавям, поради недоброто хранене и снабдяване, нарушаването на съдовото нарушаване, води до реакция тъканна реакция в случая, което е удебелена кожа с възли. Виждали сте ни такива носове, имало емиграция малко към бузите, много рядко, глава и ухо. Очната също много рядка. Нали? Аз като прочетах тук, сега всеки, който ще прочете един от проблемите, когато се занимаваме с медицински симптоматика, че много често може да се припознаеме, доста е рядко и доста различно. А всъщност очната е всъщност една от бактериите, която също може да бъде свързана с розацеята и след малко ще видиме. И тъй като тя може да попадне и да се разпространи на кожата и да съпътства и акнето и розацеята, говоря за, сега ще видите след малко коя бактерия, демодекса, попада през миглите ги, т.е. тя живее в основата на миглите. Но не винаги самото око ще реагира, ще слезе, да кажем, надолу и там ще си прави белите тая бактерия. И така, по отношение на етиология патогенеза на розацеята не са известни, много са възможните причини, разбира се, като едно резюме, генетична предразположеност, Ян ще говори много добре, няма да се спирам, но новото, което се появява в публикации е хеликобактер, който може да открие, да отключи и да се преминат в различните етапи, стадии или фази. Демодекс също така, което е заразяване, себореете, също така някои синилни фактори, но въпреки това нито един от тези фактори не се пряко свърза и не е доказано. Просто се споменава в различни клинични проучвания. И така, фазите ясно, лека, умерена, тежка. Това, което аз обаче искам да ви обърна внимание на първата картинка Виждате, че имаме едно дифузно еритемно зачервяване и бихме могли, когато дойде или особено изразено, особено за тези кожи с куперозата при смяна на температури, нали, виждали сме, пак ви обръщам внимание, тази дама си ги носи постоянно, перистрираща разлика от купероза. Нали? Което ако дойде такава дама, за да се ориентираме какво да правиме, какви продукти, какви терапии, питаме, постоянно ли седи това зачервено петна? Или се появяват при дразнения, при стрес, нали сме виждали такива реагиращи чувствителни кожи. И виждате тук едни вече папулопустулозни тежки състояния. Тоест не всяко зачервяване, което видиме, бихме могли да го съотнесеме към розацея. Аз съветвам винаги при такива състояния да имаме колаборация от дерматологично третиране, заедно с нашите рехабилитационни и нещата, които ще разгледаме като възможни варианти, които биха могли, казахме, че е хронично, доживотно, но могат да държат в едно много по-добро състояние. Както съм казала и за целулита, тези, които от години сте ме слушали, една тежка форма, ако я поддържаме в лека, включително и за акнетата, също може да каже, че е успех, защото при акнетата ти си имаш един работещ постоянен андрогенен фактор, да речеме, ние не може да му въздействаме, въпреки че азилина действа и на това, но все пак не може да промениме някой, който има кафяви очи, да станат сини, нали? Но за успех се счита и едни такива състояния. Другото, което искам да кажа, правете снимки, защото да, имаме изключително видими резултати с НУН, но клиентите забравят. Така че правете.
И така, няма да се спирам на патофизиологията и на демодекса, тъй като превключихме 40 минути, мисля, че ви е по-интересно като начините на решение. Това ще се спра на 21 за тези патофизиологии, както и какво може да въздействаме, модерните методи и очаквайте също така медицинска информация. Ще имаме и гост-лектори, така че да. Така, Янче, може би ето тук трябва да се спра, това е важно, може и да си го снимате. За съдовите промени на самите съдове. Магнитно-резонансни технологии и всички технологии, които не са свързани с загряване. В началото Янчето каза за лазерите, аз винаги там, специално при розацети и куперозите, имам, хайде да го кажем, малко страх или задръжки по-скоро, тъй като е фотодинамична терапия. Всички лазери водят до много енергия, загряване и дразнения. Така че, да, има нови решения. Ето го едното в моите ръце. Не е за секунда, нали? Иска комбиниране на няколко различни неща. Маската, която показах при лечението за съдовете, тя е с временен ефект. По-скоро SOS терапия и рехабилитация. Повечето от нас имаме такива, но трябва да ви кажа, аз съм имала такива неочаквани реакции и наистина дори една такава масчица комбинирана с хидратиращи и охлаждащи, така, има също добри ефекти, но временни. Нали? Докато тук, когато говорим за тази нова технология магнитно-резонансна, тя има не само рехабилитиращ СОС, не само потискане на симптоматиката, ами има дълготрайно лечение в някои случаи. Нали? И така, съдови промени, ултравиолетовата радиация, нали, при третирането, също така от значение, всички фактори, които отключват също така да бъдат минимизирани. Лично моето мнение е, че понякога куперозата може да премине или да реагира към розацея при съдоразширяващи напитки, например, не знам дали го казахме в първата част. И виждате усреща продуктите. Витамин С, транесхемовата киселина, чието фен съм аз, действа в посока на изсветляване, но е изключително въздействие за свиване на съдовете. Но нека да кажем, витамин С и като антиоксидант подпомага за процесите за образуване на нови клетки, ендоделни, за възстановяване. Но ако имаме по-тежки форми, нали, е хубаво да добавиме и тези магнитно-резонансни технологии, така че витамин С, серума на НУН влияе и в тази посока. Трябва да се предпазва кожата. Мултивитасън протектора SPF 30, четката, която сега сигурно ще си извада от моята чанта, но трябва да стана, или ако ми донесе чантата, ако ме чува, да видите, аз с нея си лягам и с нея ставам, така да се каже. Т.е. тя седи до мен. Не, че си лягам със слънцезащитен фактор. За понеже виждам, че има двама-трима по-нови колеги. Това е моята чанта и Джун. Так, най-продавания продукт в световен мащаб в дерматологичните клиники. Високо качество на нетоксични предпазни слънцезащитни, както и за зелина, който говорихме, подходящи за деца и за бремени, но тук ще разширим тази тема и бихме могли сега да говорим много време. Така, анормална вродена имунна система. Така, Дермшилд действа и на това, става въпрос по отношение на реактивност. И тук Яна ще помоля много кратко и бързо, имаме само 5 минутки, да каже някои действителни случаи, които са с лечение на НУМ. Янче, ти си? Как ми остави 5 минути за нещо от 30? Добре, от 10, айде. Така, ще разгледаме много набързичко някои случаи. В случая тук имаме умерена папулопустулозна розацея на 38 годишна бременна жена. Това са снимките преди и двете. Тук нямаме след. И двете са преди. Може ли да сменяш слайдовете?
Тук имаме нейната домашна програма. Както виждате, започвам с Microsoft Cleanser или това е, да кажем, измивният продукт за чувствителните кожи, но и не само, също така измивният продукт за силно гримираните кожи. Малко по-късно може да споменем няколко други неща. Имаме също така ампулата. Обърнете внимание, че тук имаме ампулата за акне. Чакайте, аз като един инфлуенсър. Как правят инфлуенсърите така? А, използваме ампулата за акне, тъй като споменахме бактерии. А тя има, освен много успокояващ, има изключително силен антибактериален ефект. Също така хидратация. Хидратацията ни е много важна във всички случаи. Слънцезащитата. Обърнете внимание, при слънцезащитата на НУН, тя е изключително подходяща в случай на дерматити, тъй като химичният фактор е капсулиран в прозрачна органик капсула, така че да няма досег с кожата. Затова в случай на по-чувствителни кожи, това е подходящия продукт. Да, не е най-перфектната консистенция, напоследък са доста по-течни слънцезащитните, но в случай на чувствителна кожа и на хиперпигментация заради другите добавени активни съставки, това е много добър продукт. И четката, Лина си показа нейната, аз ви показвам моята, за това няма половината надписи, изтъркала съм я. Ние имаме по една в колата, по една в чантата, навсякъде имаме по една четка. Това е продукта, както аз казвам, продукт за всяка чанта. Не излизаме без него. Само да Вечерта добавя, че грижата е... Яна говори за двойна защита. Тоест имаме слънцезащитен с филтри продукт, който е в нова формула, капсулирана и не прави досег на продукта с кожата, плюс четката, която След Янчето което се... имаме подновяване на слънцезащитата през 2 часа. Знаете, че е много важно слънцезащитата да се подновява. Предимството на пудрата е много бързо, лесно, не е необходимо дори да си мием ръцете. Може да се използва върху грим. В новата формула вече може да се дозира количеството пудра. Сменяме си контейнерчетата, т.е. след това ни излиза изключително икономично, защото си купуваме само контейнери. И другата нова екстра, това е свалящата се за дезинфекция и почистване четка, която е просто на магнит. След това пробираме и не сме пипали нищо с мръсните ни навън ръце. Вечерта грижата е доста по-малка. Тук това, което искам да обърна внимание е добавяне Double Fight в началото през 2 седмици. Тук имаме комбинация от млечна киселина, салицилова киселина, азелаинова киселина, алфа-арбутин. В случай на не толкова чувствителни кожи, тъй като все пак тук в случая говорим за розацея, но този продукт би могъл да се използва не просто ежедневно, а 2 пъти дневно и то без да е необходима някаква особена адаптация. Може ли? След това използваме един от така превърналите се в топ продукти буквално за седмици. Това е продуктът SOS или Smart Occlusive System, който ни дава една защита, оклузивност, но 75% само, т.е. кожата все още може да диша. Използва се временно, т.е. докато кожата има нужда, докато има проблем. Освен в тези случаи, както тук, може да се използва във всички други случаи на нарушена липидна бариера, включително след процедура, включително при много сухи кожи, временно решение, докато отиват на ски, докато отиват на море, случаи в които те си знаят, както и вие като техни бюти специалисти, че кожата им реагира, че не се чувства много добре. Това може да бъде едно временно решение, буквално да даде СОС грижа. Само преди да ти Някои дам видове думата, нервни дерматити и всички, които са свързани с нарушение на бариерата. И също така не очаквайте от продукта, когато го продавате и вие го ползвате, това е медицински продукт, няма аромати, нали? Така че да имате предвид. 100% медицински и ароматът му е малко странен, но не си купуваш луксозна козметика, която ще ухае като парфюм. Нали? Да го имате предвид. Благодаря, извинявай, Янче. аз само искам да кажа, че
на едно от нашите обучения в Израел преди няколко години, когато представяха тези продукти, ние ги получихме като подарък. И въпреки, че моята кожа определено не е типичната за този продукт, и този, и неговия брат OMG, при който няма оклузивност, но пък има други активни съставки, като фулерена, най-скъпата козметична активна съставка и така нататък. Изофичнали Но от продукти. тогава до днес аз тези продукти винаги ги държа вкъщи. В интерес на истината най-често ги използвам на децата, но в някои ситуации ги използвам и аз. Тук виждаме резултатите 3 седмици след стартиране на програмата. Следващия слайд. И тук ги виждаме 6 седмици по-късно. Нека на следващия слайд да видим трите Снимки. случаи, т.е. трите времена едно до друго, за да видим еволюцията на кожата и как тя се променя. Виждате, тук имаме изключително кратък период с домашната грижа. Линче, пропуснахме ли слайда с терапиите? Не, не сме, минах с... Не. Да. На следващия ще видим и вече процедурите, които са правени. Тук имаме една тежка папулопустулозна розацея. В случая имаме господин, по-възрастен. Може ли на следващия слайд да видим след 3 седмици какво се случва? И след 6 седмици съответно. При него вече имаме и третиране с процедури. На следващия слайд, мисля, ще ги видим. Като при него се използва основно салициловата киселина. Много важно да отбележим, че това не е излекувано състояние. Все пак. То има нужда да бъде продължено като поддръжка, но смятам, че наистина са феноменални постигнатите резултати и при този крайният резултат може да бъде поддържан с правилна грижа, но и промяна на начина на живот, както вече споменахме. На следващия слайд. Всъщност тук ще видим, че продуктите, които са използвани за домашната грижа, са горе-долу подобни. Лечна киселина, салицилова киселина, азелоинова киселина, антибактериален комплекс и така. Double Fight, продукта, за който вече споменахме, той всъщност представлява два продукта в едно, изключително удобен за носене, с две отделни помпи, нанасят се един след друг двата продукта. В първата фаза имаме млечна киселина 10% с 2% салицилова киселина. pH на продукта е 3,5, което е възможно най-ниското pH, разрешено за домашна употреба в Европа. Само така да ви подсетя, има професионални пилинзи с такова pH, по-леки разбира се, но да. Във втората фаза имаме азелоинова киселина 20%, искам да натъртя на 20%, с 5% алфа-арбутин. За тази комбинация от азелоинова киселина 20% с 5% алфа-арбутин, тези от вас, които имате регистрация в нашия сайт lideratrading.net, може да се запознаете с още едно предоставено ни от НОН клинично изпитване, този път проведено паралелно на две места, Германия и Иран, където ще видите съпоставка, сравнение на тази комбинация с хидрохинон по отношение на пигментациите. Днес говорим за розацея, сега казвам пигментации, също така ще кажа акне. Това е продукт, подходящ за всички тези състояния. Хубавото при НУН, когато започнете да работите, или тези, които вече работите, знаете, клиентите трудно се доверяват, да, продуктите не са ефтини, за което бих могла и да поспоря дали всъщност, когато си дадем парите за нещо, което не работи, не ни излиза по-скъпо. Това е друга тема. Но наистина стартират лека по лека, искат да вземат едно продуктче, две продуктчета с стартер китовете. Това е много лесно, за да видят наистина резултатите. Но много бързо след това ви се доверяват, защото резултатите идват буквално на втория ден. Тоест на втория ден те ще усетят кожата си различна. Не говоря да изчезне петно, да спре акне или нещо такова. Първото, което ще видите е промяната текстурата на кожата. За около седмица ще видят, че започва да се прояснява лицето. Ако е акне с широки пори, горе-долу на 10-я ден,
се забеляза вече, че започват да се свиват порите. Наистина много бързо идват резултатите. Те виждат промяната. Аз казвам, че се пристрастяват, защото започват да искат дай ми и още нещо, дай ми и още нещо. Така че действително а, много добри продукти. Игло Moist, може би е един от най-продаваните ни продукти за хидратация. Много подходящ при по-чувствителни кожи, тъй като има някои активни съставки, които повишават устойчивостта на кожата, но и не само на кожата, също и на кръвоносните съдове. Това е Подходящ плясало. целогодишно, за бременни, за кърмещи, включително в колочния контур. Предишният продукт, за който говорихме, също е подходящ целогодишно. Заради наличието на салицил не бихме го препоръчали за бременни, но имаме аналогови варианти, които са подходящи и за бременни. Просто с изключването на салицила. Следващият продукт, един от също топ продуктите ни, това е Hyaluronic Serum, който освен на околочен контур, може да се нанася и върху устните. Освен няколкото вида хиалуронова киселина, съдържа Primal Heal Ultra Filler, който има такъв лек плъмпинг, подпълващ ефект. Също така обаче съдържа турмерик, което е куркума и екстракт от листа на ним. Нима, сега забелязах аз за първи път от чух за ним. Оказа се изключително модерна юрведична активна съставка. Хората я пият, мажат я, търсят я под всякакви форми. Изключително е популярна. За мен не беше. Но в козметиката, да, по-отскоро се използва. Много подпомага за здравяването на рани. Затова и при акнетата много добре се прилага. Изключвам, нали, че хидратира, подпълва фини бръчки, нали, това стана ясно. Но също така подпомага за здравяването на рани. Така, за СОС вече казах няколко неща. Може би ще е по-интересно да видим мисля, че на следващия слайд резултатите от този продукт. Това в случая е детенцето на ирландски или английския дистрибутор. Ще ви излъжа. Виждаме тук, че имаме атопичен дерматит, който е довел до дългосрочна употреба на кортикостероиди, които, знаете, държат положението под контрол, но изключително много влошават качеството на кожата и в крайна сметка реално не облегчават състоянието. В Нека да началото допълня за започват. възстановяването на липидната бариера, защото да не се обърка някой, че това не е стероидни продукти и сам по себе си не е продукт, който е примерно противовъзпалител. Възможността да възстановиме кожната бариера по начина, по който много малко продукти могат да го възстановят, защото съотношението на физиологичните естествени липиди, което трябва да бъде серамиди, холестерол, аминокиселини, свободно-масни киселини. 3:1:1 в точно съотношение, точно тази група. Примерно едно масло, един зехтин или жожоба, кокосови масла, които са, те са само тези масла в едната част, което е един малък процент. Най-важни са ни серамидите. И всъщност, възстановявайки бариерата за проблеми, които са свързани, тогава ние спираме банкетите на демотексите и на всички неща, които отключват постинфламаторно и допълнително възпаление. Два са продуктите. Разликата е, че в един има и оклузивни в рамките на 5% липиди. В случая е нетоксичен, непетролен тип растителен вазелин, нека така да го кажем, но той се казва, че се използва пък 6 месеца, защото пък използване на постоянно оклузивна бариера за кожи, които се чувстват добре, защото в момента тя е разрушена. Примерно един продукт от серията за бебешките до пета, дългосрочно може да доведе до доказано вече изключително голями проблеми и влошаване на състоянието. Дали ме разбрахте, не знам. Бързо говоря. Казах,
SOS е продуктът, който се ползва временно, докато кожата има проблеми. Извинявай, върни ми, моля те, на предната картинка. Докато OMG е неговият брат, който няма тази оклузивност, но за сметка на това има една от най-скъпите активни съставки. Сега ще се върна на кортикостероидите. В този случай съвсем в началото SOS е използван заедно с кортикостероида за Ето много тук. кратък период от време, след което е спрян и положението е третирано само с SOS. Тук имаме случай на нежелана реакция след комбинирано лазерно третиране плюс микрониделинг от дерматолог. Това е случай от Израел, където имаме получена периорален дерматит. Имаме поставени стероидни инжекции, кортикостероиди, 8 месеца в средата виждате след тази случка какво е положението. Да, не е като в началото, но определено не е задоволително. Само за 30 дни SOS решава този проблем. Пак казваме, SOS се използва временно, докато кожата има проблем, докато е разрушена липидната бариера. И тук само още веднъж да вмета, ние няколко пъти вече споменахме клинични проучвания, но как точно да бъде съотношението, това за което Лина казва, 3:1:1. Това като решение на математическа задача е дошло отново след проучване, което доказва, че точно това съотношение работи най-добре и при по-млади, и при по-възрастни кожи, които имат Тоест проблем с имаме нарушена. научна базирана формула. Формулата е стъпена на научно базирана дефиниция. Чудесно, бързаме нататъка, защото има и въпроси. Може би само да ви Да, виждам въпроса, ще отговоря след мъничко. Може би един от топ продуктите. Талави, когато ни обучаваше в един от първите случаи, каза, ако някой иска един продукт, това е той. С този продукт не може да сбъркате. Целогодишно бремени молочен контур. Няма как да сбъркате. Това е лакто 10. Един от трите варианта с млечна киселина, като имаме варианта за по-мазни кожи с салицил или този, който е без салицил, може да бъде комбиниран с азелаин отделно. В случай на, да кажем, бременни, които не могат да ползват Double Fight, това е комбинацията, която може да бъде използвана целогодишно от всички. Включително и при акнета, включително и при пигментации. Хубавото при азелиновата киселина е, че тя работи дългосрочно. Лина каза вече, необходимо е натрупване, т.е. трябва да се използва всеки ден. Необходимо е концентрацията да бъде минимум 19%, в нун тя е или 20, или 25%. Абсолютно без никакви странични ефекти. И при купероза също така. За слънцезащитния казах вече. Защо е толкова важно? Тук само ще допълня, че имаме ектоин, който е за намаляване на възпалението, причинено от излагане на слънце, както и витамин С и Е, които са антиоксиданти и витамин В или известен така като ниацинамид. За пудрата очаквайте нова опаковка, поетапно преминаваме към ново брандиране, няма да има разлика в функционалността, просто да не се очудите, ако получите в една кафява кутийка, по-светло кафява. Четката си е абсолютно същата, просто надписите са и малко по-различни. Също така имаме разнообразие от измивни продукти, C-Cleanser пяната, която се използва в професионалната практика. Препоръчвам я също така при кожи с пигментации. Microsoft, който препоръчваме при по-чувствителни кожи или кожи, които се гримират, включително и за околочен контур. И като казвам грим, имам предвид дълготраен грим. C-Cleanser, така ежедневен грим ще го почисти. само Но да за кажеш кое е по-дълготраен, по-тежък грим. водоустойчив, кое може с вода да се отнеме или памук само на сухо. Микрософта трябва да минеш първо с сух памук. Microsoft се използва на сухо. Аз лично го ползвам без памук, тъй като памука ми дразни кожата. Използвам го на сухо, само с ръце, сваля всичко. Да. При досег с вода леко се става на млечна консистенция и се измива без остатък. Изключително прекрасно. Това не е олио, това е микроемулсия.
но за това Да, някой друг Янче, път. витамин С имаше един въпрос, който понеже говори, може да не си го видяла. Ако ми позволиш, ще отговоря, ти ще ме допълниш. Защо го препоръчваме? Така, видяхте една сборна таблица, в която пишеше какви продукти биха могли да подпомогнат за заздравяването на съдовете. Нали, не пишеше там, че се използва лятото, но в това допълнение искам да кажа, че новото поколение витамин С, включително и на Профидерм, нова генерация, нали, могат да се използват и в летния сезон вечер, като витамин С на НУ заедно с ретинола, примерно ако е в летен сезон, може да се използва най-ниската, тъй като имаме 3 вида концентрации. Използването на ретинол или витамин С като нови проучвания 2 пъти седмично вечер, само 2 пъти. Това е във връзка с двете ябълки, които може да ни ядеш всеки ден, а само вторник и петък, например, снабдяват организма или в случая витамин С ще спомогне. Какво спомага? И не само като антиоксидант, изобщо за съдовете, по повърхностите, натрупване на тежки метали или от оксидативния стрес. Така че продуктите са, и се радвам, че има такива въпроси за специалисти, така че вие ще прецените фотосенсабилна ли е кожата. Това витамин С е ново поколение с ниска фотосенсабилност. Аз лично не съм спирала да използвам ретинол и витамин С целогодишно, като разбира се, лятото гледам да е през вечер, през 2, а пък витамин С ви е задължително, особено когато има слънчева радиация, тъй като се натрупват свободни радикали. В НУН има и друг вид антиоксидант, но не знам доколко освен витамин С, освен антиоксидант, действа и за укрепване и здравяване на съдовете, така че тук имаме двоен ефект. Имаме и други, разбира се, продукти, които са базирани на, примерно, Нобелово откритие и Нобелова награда за една нова молекула. Това беше от мене за витамин С. Благодаря, Яна. За Имаше витамин и С пък аз искам да добавя, ти казваш две направления, аз ще добавя третото, тъй като нашата концентрация на НУН, т.е. е толкова висока, тя има също така и колагеностимулиращ ефект. На следващият въпрос от чата също мисля да отговорим устно. И то е, почвам да си мисля, че тези продукти могат да се ползват и при дековитални рани. Всъщност истината е, че в доста от продуктите има активни съставки, които са всъщност разработени за лечение на декубитални рани. Основно при акнето, това е перфовъглеродната емулсия, която в акнео комплекса е в 30% концентрация. И така, отново да напомня, този материал, малко по-разширен, за малко повече време, с повече информация, ще предоставим на 21 октомври с демонстрация. От тук може да си видите линк за нашия сайт lideratrading.net. При регистрация в него ще получите достъп до доста материали. В чата също така, малко по-нагоре, имаше въпрос за DermShield допълнителен. Сложила съм линк към едно видео, което можете да гледате. Следващият въпрос, който имаме е: могат ли ампулите на НУН да се използват с дермапен? Да, ампулите на НУН можете да използвате за микроперфорация с дължина на иглата до 0,25 съвсем спокойно. Както и с всякакви други технологии, които намерите за добре. Електропорация, ултразвук, включително мануално, могат да се използват и в домашни условия. Отворена една ампула може да седи 7 дни. Не е необходим ходилник. Супер, много се радвам, че бяхме заедно и сте толкова активни. За тези, които желаете, имаме запис. Може да изпратиме и тази информация под формата на PDF. Дръжте комуникация с вашия личен търговски агент, каквато политика имаме вече в последните 5-6 години. За нас беше удоволствие. Янче, нещо друго? Освен, че ще се надявам да се видим на някои от нашите следващи събития и естествено оставаме на разположение за всякакви въпроси. Бургас, Пловдив, София, очаквайте ни, както и тук ще имаме по-разширен с демонстрация. Ще наблегнем и на по-реагиращи по-чувствителни кожи и по отношение на демонстрацията. Ще говорим и за хиперпигментация и за акнета. Но огромно удоволствие беше за нас, за този пръв семинар. Желая ви прекрасна седмица, какъв ден сме днес, вторник, и честит празник, вяра, надежда и любов, и честито на тези, които ще празнуват днес и които имат имен ден. Да сме живи и здрави и до скоро, до нови срещи! До скоро! Чао!